Бригадата ни каза, че ще направим този апартамент за 3 месеца и елате да видите 2 години по-късно какъв страхотен ремонт направихме. Шегувам се, разбира се, 3 месеца. Започваме от любимото ни помещение, банята. Ето, примерно тук имаме една ревизийка, скрита с плочка, вградена структура, страхотно огледало с осветление. Тук е един чудесен преход между двата нюанса на плочките. Вграден душ, линеен сифон. В този апартамент ние направихме и дизайна, и реално цялостния ремонт. И елате да ви запозная с младата надежда в интериорния дизайн при нас, Ани, нашия Ямал. В общи линии, ето вижте както ги е начертала на визуализациите нещата, точно така ги реализирахме с колегите. Ето акцентната стена с бетонната мазилка, супер стана точно като на визуализациите. Насякъде налепихме широкоформатни плочки, шпакловахме, боядисахме, леки промени по електрото. Тук направихме преход между плочките и паркета без лайсни. Страхотна работа и за колегите мебелисти. И в детската стая страхотно се получи. Тук може да видите и вкопания гардероб.